Минути след победата на ЦСКА, драматична победа, разговаряме с Димитър Пенев. Господин Пенев, коментара ви за срещата, доста драматично. Не, първо трябва да се честиме победата. Това е победа, която първа среща. Всичко е под напрежение. Знаете, че преди 2-3 дена финали световно първенство, там доста напрежение и от самите футболисти, които ги гледахме сега, и от нашата страна, треньори, ръководство. Но това е един голям шанс за нас. Важното, че края успяхме, а грешките, които трябва да ги търсим, както и не се реализира дуспата и други ситуации имаше, просто не дадаха всичките колективно, не дадаха пълен процент това, което трябва за тези срещи, и участваш вече в европейски турнири, трябва съвсем друг поглед да имаш. Това не са мачове на армията или на Василевски. Да, разбирам, че трябва да са още по-концентрирани, да се раздават още. Доста трябва да бъдат концентрирани и единни, не? Да намалят индивидуалните отношения вътре в самата игра. И смятам, че по-спокойно ще започнем след тази тежка битка и не голямо ниво на играта. Ще започнем успешно нашето първенство. А има какво да се мисли по втори етап на този турнир, когато ще играем с един по-сериозен отбор от Австрия. Как би коментирал пропуска на Кирил Десполов и после той пък донесе победата? Ами вижте какво, във футбола се случват много неща и в моето време поколение и на предшествениците. Само един пример ще ви кажа, когато България и Румъния за Олимпиадата в... къде беше? Не си спомням точно, но... когато Котков топката я виждаме 20 см при голенията на румънците в София, реванша 2-1, Букурещ, тук 1-0 за техник, когато Шоко Василев, Бог да ги постигне двамата, и е прехвили от 1 метър над градата и отпаднахме. Това е невероятен случай. Такива случаи има много в футбол. Виждате и на финалите световно първенство, големите фигури, и те изпуснаха по някоя и друга дуспа. Деспотов е добър футболист, но някои това са индивидуални неща, които и по характер, и по отношение. Смятам, че си вземе забележки. Най-вече това е колективна игра. Самите колеги ще му подсказват, за да по-бързо да излезе от тази ситуация. Но виждате, че последната дуспа бие той. Спечели. Значи, всички сме мислили, че каквото и да стане, накрая ЦСКА ще спечели. И за сега е радост. Жалкото е, че едни от двама-трима от футболисти са с тежки контузии. Жалкото е, че картони техни трябваше да се покажат, но няма файда от вече след като сме спечели тази много важна победа за нашия клуб, а и за нашия футбол. Все пак сме живи и лазим и продължаваме. Мерси.